Ето ги трите различни вкуса на Funnies. Това е Crazy Choco, имаме френски булдог на кутията. Това е Choco Honey с любимата пандичка на Andy Studio. И за последно е Choco Fruities с готина лама. На всяка кутия пише, че съдържанието е без захар, без палмово олио, без изкуствени отцветители и с натурална стевия, което звучи много добре. Това, което мене всъщност ме изненада за трите кутии е, че зърнената закуска е произведена в Румъния. Ето пише го тук, държава на произход Румъния. Ето ги другите съставки, за да може да ги видите какво точно има в една кутия. На гърба на всяка кутия има готина игра, която всеки може да си направи. Тук е лабиринт и на третата кутия да видим.